Бюджета на Техническия университет, консолидиран бюджет е около 80 милиона. 80 милиона. Милиона. Това много общини биха завидели на такъв бюджет. Като прибавите още около 50 милиона по проекти, извън системните кандидати никога не печелят изборите. Един глас, един кандидат. Това е конституционно положение. Как е възможно? Този порочен кръг трябва да се елиминира един път завинаги, защото той не носи ползи на университета. Решението на съда е следното. То казва, че никога не е избиран професор Кралов за ректор. Той никога не е бил ректор. Без легитимен ректор не може да бъде проведено общо събрание. Това е истинския вариант. Кажете ми, ще се кандидатирате ли? Не, за мен остава единствения шанс просто да напусна университета, защото в тази среда няма какво да се прави. Аз ви казах, че правото е единствената възможност да върне държавата на гражданите. Всичко, което нас ни принуждава да бездействаме, е страха. Тук е професор Веско Панов. Припомнихме ви неговото участие в, честно казано, на 19 януари 2022 година. Когато той вече беше спечелил едно дело, много важно, във Върховния административен съд, защото беше обжалвал правилото за избор на ректор, което влиза в противоречие с Конституцията, според която един глас, един кандидат важи. А в Техническия университет, където професор Панов е преподавал толкова много години и дори е бил заместник ректор на този университет, правилото се е превърнало в доста забавна вакханалия. Един може да гласува за поне трима кандидати, от което се изкривява картината на избора. Но аз ви поканих тук, професор Панов, защото от сайта Frog News, от сайта Off News и от други сайтове, разбрахме, че ви е сполетяла една ограничителна заповед. Забрана да влизате в така наречената материално-техническа част, кабинети, компютърни системи на този университет, въпреки че имате докторанти и сте професор. Как си обяснявате този акт? Вижте, практика ли е хора, които са в пенсионна възраст, да бъдат ограничаване по този начин? Това е единствената заповед, където човек по свое желание се пенсионира и той е пенсиониран с почести, т.е. със специална заповед. В университета практиката е точно обратна. Преподаватели, които са дългогодишни в университета, могат да запазят кабинетите си, да обучават студенти, докторанти. Което е редно да се направи. Което е съвсем нормално в една академична, свободна среда. При мен този акт, според мен, има няколко измерения, които е добре да се знаят. Той не ме засяга мене толкова. Първото измерение, то е чисто правно, за това, защото закона казва, че публичната собственост се управлява в интерес на цялото общество. Което означава, че всеки, който е жаден за знание, може да влезе и да посети едно учебно занятие. Било то лекция, упражнение, както искате така. Това е публична собственост и с нея не може по този начин да се разпорежда. Но това мене не ме касае. Така или иначе, аз имам какво да правя и не бих си позволил да въвлека някой колега за това, че съм влязъл в кабинета му, той да пострада от някакъв подобен акт. Аз разговарях с ректора Иван Кралов на няколко пъти. Той ми препоръча да поканя в това студио за дебат, спор, съвместен с вас, председателя на Общото събрание, професор Георги Тодоров. Той отказа, аз разговарях и с него дълго по телефона. Той ми каза така, аз исках да участвам при предишното
участие на професор Панов. Вие искахте само по телефона, сега вече тази история е приключила за нас. Този човек не съществува за нас, но той тогава излъга. Казвам какво излъга. За какво той не каза истината? За милионите, каза той. За раздаваните бонуси, там допълнително материално ли, какво там, стимулиране и така нататък. А как стои въпроса с това? Защо толкова много се смутиха тези хора от тези твърдения, които ние ги чухме преди малко? Вижте, ако това е било лъжа, което съм казал, аз бях сигурен, че те щяха да потърсят начин как да ме накажат. Нещо повече. Министъра те ви наказват сега. Да, това е, нали, постфактум. Нещо повече, с акт на министъра беше назначен одит на университета. Всяка една дума беше доказана. Имаше публикации, в които са раздадени около 3 милиона и половина без правила. Да, вие го експертно казахте и тогава. Да. Ама то го пише в този одитен доклад. В резултат на одита, който е направило министерството, министърът даде на КПКОНПИ ректора, защото той пък сам си е раздавал награди извън тези, които са регламентирани в наредбата на Министерството на образование. Да, но КПКОНПИ не е навредил на комфорта на господин ректора, защото господин ректора, дори след като вие спечелихте делото във вас и вас се разпореди избора на ректор да се извърши втори път по правилата, които предлага Конституцията, той пак беше избран. Какво от това, че КПКОНПИ била нарочила да го така? Абсолютно правилно. Той беше избран и този избор беше предрешен, защото министъра на образованието отказа да изпълни разпоредбата на закона, съгласно която той трябваше да назначи служебен ректор. Представете си, и нека вашите зрители да си представят, че президента откаже да назначи служебно правителство, а остави старото правителство да организира изборите. Ние писахме до Министерство на образованието по повод и на забраната вие да влизате в каквито и да било кабинети и да ползвате така наречената материално-техническа база на университета. Те ни отговориха доста формално, че това е въпрос на автономията на самия университет и обясняват защо не са назначили служебен ректор тогава, когато вие спечелихте делото в декември месец 2021 година, а през януари е бил проведен втория избор. Те казват, твърде кратко време, за да назначаваме служебен ректор. Пак казвам, президента ще откаже ли, колкото и кратко времето, да назначи служебен ректор? Ще пристъпи ли е случая? Абсолютно. В правото има логика. В много случаи логиката е по-силна от тази в математиката, в химията, където и да си помислите. Цитирам друго възражение срещу вас. Съжалявам, че въпросният господин професор Тодоров отказа да участва. Той каза така. Професор Панов, когато на свой ред е бил председател на Общото събрание преди години, не е възразил срещу тези правила, които по-късно даде на съд. Тоест един член да може да гласува за трима. Един човек, един глас. Един човек. Човек, един глас. Има еволюция, каза той при него. Аз не искам задочно да споря с него, защото правилника се приема с акт на Общото събрание. Кой го предлага? И на какво? Аз не съм бил никога председател на Общото събрание. Така ми каза. Никога не съм цитирам бил. Цитирам го много точно. Да. Така че назначава се комисия. Аз, когато съм участвал, съм бил заместник ректор и тогава правих абсолютно всички правилници, които уреждаха развитието на академичния състав на университета. Те и досега по тези правилници развиват академичния състав. Тоест, вие сте нямали отношение към това как се избира ректор тогава? Не съм имал такова отношение, което да го внедря в проекта за изменение на правилника. Разбрах ви. Но вие знаете, както Павло Коелю казва, ако нещо не се случи един път, може да не се повтори. Но случи ли се втори път, то ще има и трети, четвърти.
Точно това се случи по повод на казуса, който аз ви гостувах. И още нещо. Да, господин Тодоров ми изпрати ваше писмо до вашите колеги, до Академичния съвет. Академичния съвет, в което колега Налбантов, ние приготвихме ли го това писмо? Да, моля ти се. Което според господин Тодоров, това писмо е доказателство, че вие капитулирате, че се отказвате, въпреки че сте спечелили делото във вас, се отказвате от по-нататъчна конфронтация с колегите си, с ректора и приемате, така да се каже, съдбата си. Съдбата си, да. Не исках да звучи тържествено, но къде е това писмо? Ей, сега ще го покажем. Как мислите, какво е това писмо? Аз го прочетох. Това писмо означава следното. Първо, когато заведах делото, аз казах на академичната общност, че съм имал правно основание, кауза, защото аз се изразих и във вашето студио, и смисъл да го направя. След като от 580 души членове на общо събрание, 349 подкрепиха ректора, аз реших, че хората са направили своя избор. Но пък 200 и кусур не 200, са го подкрепили. Да, не са го подкрепили. Всъщност това са хората, които чуха. Защото изборите в този случай бяха направени от хората, които загубиха делото. Все едно представете си, че някой подсъдим, го освободим от съда и го направим шеф на прокуратурата. Да. В случая това се случи. Министъра остави на власт тези хора. Те без правно основание управляваха тези огромни финанси. Те без правно основание организираха изборите и вие знаете как ще се организират. Имаше подписки, заплахи, раздаваха се пари, които така напомнят на добрите практики български за плащане преди да се направи избора. Купуване на гласове се нарича. Аз искам малко по-витиевато да ги наричам. Да? Говорим все пак за едно от най-значимите висши учебни заведения. То това е. Знаково е какво се разиграва. Вие не сте се отказали от борбата, а просто сте казали там, където когато няма кауза. Когато хората не желаят да се освободят, когато няма кауза, няма смисъл човек да прави нещо по-сериозно. Даже ако забележите, аз съм подписал, аз казах, че то надмина моите очаквания, това, което направих, защото министъра със свое писмо принуди всички университети да променят своите така правила е. Изборни. Това беше резултат от вашия... И това беше, като също изказах така надежда, че това, което се случи в нашия университет, ако ние сме умни хора, академични хора, а ние трябва да сме такива извесени хора, хубаво е да вземем някаква, макар и малка поука от това, което се случи, и това да ни направи по-добри. Лошото е, че лошото прави добрите по-добри, а лошите по-лоши. Разбрах ви много добре, ама то това е някак си модел, който напоследък често виждаме, но ми кажете, ще обжалвате ли все пак тази ограничителна заповед, която показахме, която аз видях с огромно удивление в Off News? Не, която... няма да обжалвам. И аз просто, ако ми позволите да кажа още няколко думи по нея. Втората част, която бих желал да отбележа по тази заповед, тя е свързана с моралния момент. Наистина аз бях 5 години заместник ректор. Аз бях човека, който построих библиотеката на университета. Я завърших в вид, в който тя е в момента, което в резултат на дългогодишната ми дейност в университета, аз имам златен медал за особени заслуги към университета. И това е елемент от тези венеца на тези особени заслуги, тази заповед. Но това не е толкова важно. Не, това е важно. По-важно е посланието, което се прави. То е нископосвено послание към хората в университета. То е... Налягайте си парцалите. Акт на сплашване на тези хора. Защото видяхте ли, този изтърчеше, но ние го поставихме, макар и когато го освободихме, го поставихме на място, там, където му е мястото.
Така, академична среда не може да се управлява. Това е системен проблем във висшето образование. А този начин на управление, който е кодиран в закона, то не правилата, които иска сега академик Денков да внедри, свързани с наукометрия, свързани с атестация. Основният проблем... Да ви не ще стигнем до там. Основният проблем въпрос, е системата за управление в университета. Тя позволява феодализиране. Тя се съсредоточава власт в един човек, от когото зависи развитието на академичния състав, финансовото благосъстояние, от който зависи академичната му кариера. Автономията се превръща в феодално владение. Да. И тази... интересно е, че при предните управляващи се направи всичко възможно да се засили този мотив. Тоест да се засили този елемент на феодално отношение. И сега да ви питам, защото... Да, довършете се. Ако позволите, само... Искам без много да теоретизирам, искам да кажа, че академичните свободи, които са постулирани в нашия закон, могат да се упражняват само от свободни хора. Но също така, когато те се упражняват, правилно създават свободни хора. То е свързан процес. Точно така. Професоре. Абсолютно и за това аз призовавам ректора Кралов и председателя на Общото събрание и колегите ви да се откажат от този недостоен акт, да ви пречат да се занимавате с работата си. Това е формулирано, че се забранява да влизам в работните помещения на университета. Това е срамно, нали? Да ходите да пиете кафе там. Аз лично искам да разширя въпроса, защото той е свързан с младите хора. И трябва да приключим разговора, затова искам да ми кажете... Ние не трябва да ги правим слуги. Ние трябва да ги правим хора, които са достойни и изправени. Само изправеният човек може да... Изправени хора. Homus erectus, все пак има точно такова така понятие. Точно преди така, милиони да години. Да. Кажете ми, моля ви, последно. Вие направихте подписка. Да. Също така, защото Шилов турба не стои. По повод на този спор, възникнал между академик Денков, образователния министър, и госпожа Ива Митева, зампредседателя на Народното събрание, по повод на едни 20 милиона лева, които трябва да отидат за тестиране на университетските преподаватели. Вижте, да ми обясните защо. Ако тези хора са прави, че съм склонил глава, нямаше да бъда начало на тази подписка. Тази подписка я направихме за това, защото за мен е абсурдно със закона за бюджета да се урежда атестирането на преподавателите в университетите, при условие, че академичната автономия, която е скрепена със закона за висшето образование, казва, че това е правомощие на университета. Тогава, когато с подзаконов акт, към който няма делегиране от закон, се уреждат такива отношения, това намирисва на нещо много непочтено. А кога чакате решение на този въпрос? Защото вие продължавате да сте един пионер на академичните... Рицар на академичните свободи, така да кажа. Аз се радвам, че госпожа Митева, която според мен е юрист, защото тя много бързо разбра какъв е казуса, и тя реагира възможно най-адекватно. Тя предложи тези 20 милиона, защото това прилича на много лоша версия на историята за моркова и тоягата. Разбрах ви. И тя реагира по възможно най-адекватния начин, като предложи промяна на закона на бюджета в тази си част, параграф 17, и мисля, че това е едно достойно поведение. Иначе... И пак с вашето усилие, така да кажем се. Искам просто, ако позволите, и две думи, свързани с друга... Нямаме време. Тази тема. Едно изречение. Другата проблемна област, това е начина, по който ще се регламентира от Министерството академичното развитие на преподавателите. Това са минималните наукометрични изисквания.
много се изписа по този въпрос, да. Той е много актуален. Аз просто искам една друга гледна точка да кажа. Когато говорим за минимални наукометрични изисквания, нека Министерството да каже в коя държава, към която ние се стремим, която има стойностно висше образование, има национални наукометрични изисквания. В коя държава държавата се занимава с въпроса за атестирането на преподаватели? Това е риторичен въпрос. Обикновено в инженерната ни професия, когато искаме да управляваме една система, ние се опитваме да намерим онова най-малко въздействие, което можем да упражним, за да я целенасочим и променим. Това въздействие е неоправдано, което става в момента. Разбрах ви. Приличаме малко на шаманизация. Гледаме в звездите и казваме какво ще правим. Така не може в една консервативна система. Добре, разбрах ви. Повода, по който ви поканих, е да разчистим въпроса с забраната към вас, издадена от академично свободните шефове на Техническия университет, а стигнахме до това, че вие все пак продължавате да се сражавате за академичните свободи извън територията на университета. Работните помещения. Да, но извън помещенията, извън материално-техническата база. Каква досадна чиновническа скука. Професор Веско Панот беше наш гост. Чакаме все пак развитие и то положително по въпроса, който повдигнахме тази вечер. Той не беше един, но има нещо основно в него. Академичната свобода, която ражда свободни хора. И към финала. В честно казано с Люба Колезич остава да видите. Санкции, ама на дебела хартия. В реалността законови пролуки. В студиото влиза журналистът от сайта OffNews Георги Ангелов с разследването си, което илюстрира реализираните бизнес начинания в България от разведки на Кремъл и бойни другари на Путин. И така от времето на анексирания Крим. Как да превърнем писаните санкции в нещо повече от бутафорни пожелания? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.